Пак. Хареса ли ви този час? Да. Защо? Беше интересно. Друго? Научихме нови неща. Какво научи? Вена на телата. А сега, ако ти дам едно тяло, можеш ли да го измериш? Ето ти едно тяло химикалка. Можеш ли да го измериш? Можеш. Какво трябва да се направи? Ай, казвай. В едемарова чашата е 1 мл цилиндрата. Покажи ми с пръст на какво трябва да сипа водата. Къде ще сипя водата? Може ли не, ма? Покажи ми, ето ти го имаш. Да, ето ти химикалката. Вземи химикалка. Айде, измерете заедно. При него измерете заедно. Секундичка. Така, можеш ли да я пуснеш? Какво трябва да трябва да я направим? вържем с конче. Първо трябва да я вържете. Айде, вържете. Ми ще развържете друго. Така. Няма да го правите опити, що не. Точно така. Едното от условията не е спазано. Едно. Няма материали. Точно така. За опита. Пробвайте с ваша химикалка. Точно така. Я да видим какво ще стане и вие пробвайте с нещо. Я измерете на фотоапарат. Вие имате ли? Така, бързате. Я да видим сега колко показва там. Не сте изливали, не е изтекло. Айде топиме. Сега де? Трябва. Точно така. И? Колко стана? 151. Значи 1 мл е обема. Браво. Добре, значи знаете да го премерите. Махай и по него. Браво. Колко стана на Молика? Плуваше ли Молика? Я знам, че това да решим да се промени обема. Я мога да се мачкайте го на топче и го премерете. Я мога да видите на топче и премерете обема, да ви се промени обема малко. Я не съм вярна. Едно на 3 на 3. Я знам, че не може да разпределете формата. Я обем, че не съм променете. Смачкайте го да видим, може да Не може да учите. Защо не направете? Значи изходното какъв е? Не сте извадили правилно. 6 кръжите.